Господин Владимир Савов, заместник-председател на Комисията по финансов надзор, ръководещ управление за застрахователен надзор, защото още по време на живото включване на Биляна Борисова с господин Савов, уважаеми зрители, се натъкнахме на някои неточности по вашите думи. Добре дошли първо да ви кажа. Здравейте. Добро утро, здравейте. Сега, направи ви много силно впечатление как се говори за нарушения, а не за щети. Точно така. Дайте да изчистим какво пише в тези текстове и каква е целта на тази промяна, която е подложена на обществено обсъждане. Не знаем какво ще се случи, дали разбира ще бъде гласувано, да. Но да обясним. В началото сме на този процес, наистина започва общественото обсъждане. Един месец има за него, след това ще се мине парламентарна процедура. Какво ще излезе накрая, нали? Няма как от сега да гадаем. Но всъщност промяната, която се предлага от работната група, която работеше по тия текстове, е... Точно вместо да се стъпи на нарушенията, както предишния проект, който така наистина предизвика доста дебати в обществото, в потребителите, всички заинтересовани лица, всъщност да се стъпи, вървейки напред, към щетите, причинени от автомобила и съответното лице за някакъв исторически предишен период. Каква е логиката? Логиката е... Всъщност са много проста. Такива системи, които са базирани на щетите, са тези, които преобладават. Базирани на поведението на водачите системи практически в света няма. Това показва нашето проучване. Базиране на щети като цена за отстраняване на щета се стъпва, да. Или на брой щети? Това вече, значи, пак трябва да се върнем, може би, към конкретните текстове. Uh-huh. Предлагаме една, така, ако може да се каже, либерализация на тая система. За страхователите това е в съответствие с последното изменение на моторната директива, които транспонираме в новите текстове. Та за страхователите да имат право въз основа на удостоверенията за застрахователни събития, които се така прецизират и въвеждат в тая директива, да възприемат политики, с които да коригират застрахователната премия по гражданска отговорност на автомобилистите. Тоест, вместо една единна система, която се предлагаше преди... Защото гледам кадрите, извинявайте, разсеях се и гледам кадрите за вас и да. Вместо единната система, която се предлагаше преди и която беше фокусирана върху поведението на водачите, техното нарушение на закона за движението по пътищата с фишове, наказателни постановления и така нататък, нещо, което предизвика... Така, може би, обосновани дебати, защото основният спор, който чухме тогава, беше, че всъщност се предвижда двойно наказание за едно и също нарушение. Един път с глоба или фиш, втори път с поскъпване на гражданската. Та сега, възползвайки се от текстовете, които предлага новата директива, да се стъпи върху застрахователните събития щети в исторически план и застрахователите да оповестят как всеки сам, всеки по-отделно, как ще използва тази информация в своята ценова политика. Като допълнение към това... Тук пък сега ми идва един друг въпрос. Извинявайте, че ви прекъсвам. Какво значи всеки един застраховател да си ги използва в политиката? Но това означава, че всеки ще си прави каквото си иска с тази цена. Ами, не е ли има так, свобода. Не е ли така? Ами, той сега е така. Всеки си прави каквото си иска с тази цена. Ама това няма ли да им даде още по-голям така... Още един по-голям мащаб за действие и за лична преценка, колко да вдигнат цените. Ами ще има конкуренция. В България има 16 компании, които предлагат тая застраховка и ако не ти харесва едната, ще можеш да отидеш. Разказвате, ще има и саморегулация. Разбира се. Напълно заради големия пазар. Разбира се. Това е конкурентен пазар, конкурентна цена. Тя и сега е така. И сега застрахователите предлагат диапазон от цени. Някои повече, други по-ниски за едни и същи. Да. Точно така е. Според мен е просто ще се прецизира още повече цената. Може би някои застрахователи ще предлагат на свои клиенти, които не са имали щети в предходния период, отстъпка. Той и сега в много случаи така става. А тези, които пък са причинили щети, застраховката им ще поскъпне. С намигване ви казвам, че много популярно стана да се говори за таван на цените. И тук ви питам, някакъв таван все пак? Не. Не може да има таван и тая цена или премия, ако трябва да бъдем точни, на гражданската отговорност, по никой начин не може да се регулира. Ние като регулатор нямаме право да я пипаме. Казано е в директивата платежоспособност, че премиите трябва да бъдат достатъчни, за да покриват риска на застрахователите, изплащането на обезщетения, заделянето на резерви за бъдещи плащания, както и тяхната
издръжка. При различните застрахователи, разбира се, в зависимост от техния портфейл, от техния бизнес, тая достатъчност е различна. Добре. Таван не може да има и под също не може да има. Добре. Но се вижда как тя се саморегулира, защото пак, ако вземем и сега пазара, диапазонът е относително тесен. Колко според вас е възможно да скочи, пак казвам, относително, условно да говорим, да скочи премията за страхователната, ако се приемат тези текстове? Според мен е много рано да се говори за това. Пак казвам, защото да видим кои застрахователи ще се възползват от тая възможност. То не е задължително всички да го направят. Така. Второ, разбира се, конкуренцията ражда конкуренция, конкурентни цени. Трето, всъщност, тя премията, основните фактори, които я движат, не са системата бонус-малус, каквато и да е тя. Това са обективни икономически фактори. Инфлацията, разходите, които се правят така, за обезщетение. Така да, и ако стъпим на това икономическо стъпало, на което се намираме точно в този момент, в тази рамка, в която се намираме, с тази инфлация, с тези икономически процеси, възможно ли е над 100 лева да скочат автоматично премиите? Много се съмнявам. Нищо, разбира се, не е много възможно. Се съмняват. Тоест, според вас ще е по-ниско. Пак говорим условно. Вашите думи не бива да се приемат като нещо. По никой начин не бива да се приемат, защото, пак казвам, не са това движещите сили. Под 100 лева ви се струва. Точно така, аз искам да успокоя потребителите, нашите зрители. Всички си мислим как сега гражданската отговорност ще скочи с стотици левове. Нищо подобно. Аз по-скоро си мисля, че напротив, пазарът ще стане още по-гъвкав, ще има повече възможност за договаряне, ще има повече възможност за избор на застраховател. В крайна сметка това е двустранен процес. А вече обективните икономически фактори, като инфлация, общо в икономиката, те неизбежно движат всички сили, включително и тая. Добре. Господин Савов, отиваме към финала на нашия разговор. Гледам, че е 9.57, 3 минути до новините ни остават. Казахме, не нарушения, а щети. Точно така. Това е основната промяна. Общественото обсъждане тече. Точно така. Така, скептичен сте, че над 100 лева ще се дигне премията за страхователната. Да, но те първа условно казахме, че вие абсолютно не ангажиращо. Да. И стигаме до този исторически период, за който говорите от началото. Кой е той? Година, две преди това? Това в закона няма да го пише. Това ще зависи от политиката на застрахователя. Всеки ще трябва да каже, аз взимам щетите за миналата година. Друг може да каже за по-миналата. За две години назад. Но трябва да каже какво е. Чакайте сега, застрахователя има ли достъп до данни? Може да ви звучи глупо в този въпрос, но ето, напротив, това е най-важният въпрос. Той има ли достъп до данни за предишни години? Къде съм си правила застраховка? Това е най-важният въпрос. Защото той може да си избере. Преди 5 години имам заведени 10 щети. Миналата година имам една, например. Най-важният въпрос, всъщност, зададохте. И това е основната промяна, която де-факто ще се направи. Всъщност, в момента застрахователите имат достъп само до своите си щети. Uh-huh. Вие сте клиент на застраховател, отивате при него, той казва, ами за миналата година имате толкова и толкова щети, затова тая година ще ви повиша премията по гражданската с не знам си колко. Да. Той в момента така работи. Вие обаче казвате, не, отивам при друг застраховател, който няма тая информация, съответно той ви дава базовата си тарифа, която може би е по-добра. Сега с тая промяна, всъщност застрахователите ще бъдат задължени да завеждат щетите в реално време и да имат, ще получат достъп до тях през единната система на гаранционния фонд. Така че когато вие отидете при друг застраховател, той да има достъп до тази той също информация. Ще извади същата история. А тази система работи ли? Работи, да, тя работи. В частта за щетите тя трябва да бъде така дозапълнена. Така да Ма ние сега завеждаме щетите си в реално време или имаме там срок от най-много, колко 3? Първо трябва да се обадим задължително на момента, доколкото знам аз. Да, точно така е. Вие как завеждате, това си е едно на ръка. Вече застрахователя как работни, ги завежда... Да отидам на място вече да ни... Застрахователя как ги завежда в единната система на гаранционния фонд? Това е въпроса. Там трябва да се приложат също и наши надзорни усилия това да става веднага. И след това застрахователите да имат достъп до тая единна база данни, така че вие като отидете при другия застраховател, да не може да не се вижда вашата история. Да, това е. Ама тук трябва да бъдат защитени потребителите. Разбира се. Защото примера, който аз ви дадох е, че аз ако съм застраховател и мога да го... В крайна сметка, хващам си годината с най-много щети на конкретния човек, с конкретния автомобил и му вдигам премията. Това как ще се минимизира?
като възможно действие? Защото не е незаконно. Не е незаконно, но може би друг застраховател първо няма да има такава политика. Неговата ще е само от последната година, нали? Или някаква усреднена стойност. Mm-hmm. Това трябва да се види. Второ, разбира се, в крайна сметка, надзорният орган в лицето на Комисията за финансов надзор ще следи за пазарното поведение на застрахователите също. И ако се виждат някакви нелоялни практики от страна на пазарно поведение, ние ще ги санкционираме. Тоест, разчитаме на вас. Или ако те касаят нелоялна конкуренция, нали, има и друг орган, Комисията за защита на конкуренцията, който може да се намеси. Силно се надявам този исторически период, който трябва да бъде там... Той ще бъде записан. Той няма как да не бъде записан. Имам предвид като понятие, а вече като срок, дали ще е трактовка на самите застрахователи, е друг въпрос. Но може би е хубаво да бъде уточнено това. Добре. Те първа... Не го казвам като съвет. Аз не съм експерт. Това е общественото обсъждане. Разсъждавам просто като... Да, като процеса на обществено обсъждане като има гражданин, да се чуят и други като идеи. Шофьор, да. И ще бъде много интересно да видим как ще протече това обществено обсъждане. В последствие да видим дали ще се случи и гласуването в залата, защото пък между първо и второ четене могат да се случат всичко още да промени. Случи. Но фактът е, че тая директива, която се транспонира с тия изменения, трябва да бъде приета до края на годината. Да, благодаря ви, господин Савов. И до нови срещи ще ви поканим отново, вече като имаме още така движение по темата. С удоволствие. Владимир Савов, заместник-председател на Комисията по финансов надзор. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми от днешния ден.